Дай колко тройка, я втори опит нахуй. Много ти ай. Той слага. Който не спирава на това. Той изруси другите пари. Изруси нови денки. Аз викам да почини много. До края на месеца до топли водата и не знам, още ми плава в море. Не е ресторан. Остава някъде. Ей, спрете се. Бойко Борисов издръсва 4 кг кокаин. И какво? Тодор Живков пръстъква отново марихуана. Петрич. Те какво чертат линии, бе? Всички, бе. Линии киси умнацки, ай, гледай как са надяскани. Някакъв.